Въпросът е: както знаете, миналата седмица бях на базар и една моя клиентка попита: много ги харесах тези обици Кармен, но с какво мога да ги съчетая като колиета и други аксесуари? Както знаете, в Moody много се старая да изработвам обици, колиета и гривни, които да могат да се съчетават идеално един с друг. И затова, като погледнете в сайта, много често получавам въпросът: не мога да избера, как да избера? Точно заради това се получава това според мен. Може би има и други причини. Вие ще ми пишете на коментар какви могат да бъдат тези причини. А пък аз сега искам да ви покажа как можете да съчетавате тези прекрасни обици Кармен. В сайта, освен тези хамелеонови, синьо-зелени кафеви обички Кармен, ще откриете и колие Кармен, който е прекрасно колиенце с точно такива пак същите цветове и маниста. И гривничка, която е пак се съчетава идеално и са в комплект, както можете да си ги купите като в комплект, така и по-отделно. А сега ще ви покажа как седят. Идеални са за светли, тъмни цветове и в по-бохо стил рокли да се носят. А пък аз съчетавам, също така слагам едно друго колиенце, а именно колие Believe in Luck. Колието за щастие и за това да събира негативната енергия вътре в себе си и да ви дава позитивна енергия. Както много се старая да съдържат моите бижута, защото са направени с много любов. Коленцето в такива по-туркоазено-сини цветове с едно оченце против уроки и пише Believe in Luck. Кажете ми как седят, дали ви харесват цветовете и ако желаете да разгледате какви други бижута изработвам и какви други цветове можете да намерите от Hoops Special колекцията, можете да погледнете сайтът moody-shop.com, да ме последвате задължително, да лайквате това видео и да останете с любов и светлина. Чао!